Предводещия Лестър Холт, американският президент, разказа, че самият Джеймс Коми го е уверил, че срещу него не се води разследване. Това се случило, цитирам, на приятна вечеря в Белия дом, инициирана от Коми. Според Тръмп, целта била гостът му да лобира в своя полза да остане начело на бюрото. А домакинът му казал, ще видим какво ще направим. Именно тогава директно бил зададен въпросът. Разследвате ли ме? Всъщност, аз го попитах, да. Казах му, бихте ли ми казали, ако е възможно, дали аз съм обект на разследване, а той ми каза, вие не сте обект на разследване. Но давайки показания под клетва, той каза, че тече разследване по кампанията на Тръмп и евентуална намеса от страна на руското правителство. Вие бяхте центърът на тази кампания, така че бил ли е искрен Коми, като ви е казал, че не сте обект на разследване? Ами това, което мога да ви кажа, е, че знам, че не съм обект на разследване. Аз, лично. Не говоря за кампании или каквото и да е друго. Тръмп коментира и, че лично е взел решението за уволнението на Коми. По-рано от Белия дом беше разпространена информация, че това е станало по препоръка на Министерството на правосъдието. Президентът призна, че такава препоръка наистина е била отправена, но това уволнение така или иначе щяло да стане факт, тъй като в бюрото било пълен хаос. Заради разразилия се скандал, Доналд Тръмп отмени плановано посещение в централата на ФБР, след като представители на службата предупредиха Белия дом, че той няма да бъде топло посрещнат. Временно отговарящия за ФБР Андрю Маккей пък беше категоричен. Бюрото продължава работата си по евентуалната намеса на Русия в президентските избори в Съединените щати и няма да информира никого за прогреса. А в случай на външна намеса в разследването, той ще се обърне директно към Сената.